Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Оставен и днеска играем CS като за първи клип, който ще ви Ще качвам. снимате специалния човек, най-голям приятел. И той с някой ми го взе. И това и... Айде, чакалето идва в действие. Ти си Руска. Къде си? Подписи. Горе бях. Нали си подписи? Единичка? О, как ми да свали в блока, брат. Аз съм единичка. Чертара са. Ясно се. Така, добре. Аз съм единичка. Сега, моето едно от лесните места за напречи кил. И ме убиха. Ти колко сега съм едно от едно? Аз съм нула. Това беше точно размито. Гледам всички килове. 0 от 0. 0 от 1, бе. Сти. Да, аз съм нула от 0. Но това ще бъде специален епизод сега. Искам да направя доста чуйца. Аз просто ще уреждам на обратите. Не чу. Как ще бъдат това. Той така се криви. И се показва. Бам. И ме убиха. Вече съм 3 от 2. Къде сте, бе, Копеле? Копеле! Майко, един дигна 67. Точно го видях, аз съм... Дигна 67, сега 57. То се е като на Стоян Компа. Да. Не, на Стоян дига 400 пинг, бе, брат. Не, той дигна един път 2000 нещо. Да, знам. Тебе ли такива неща? Не. Аз не знам защо. Кил. Браво, Роско. Тук сега докато мина оръжието да бъде Кил. А не, взеха много. Как се играеш? Да, с нейто ми. Убиха ма. Аз съм 4 от 3. Браво, тук много добре. Като за първи. За първи път не се залева. Даже много добре. Ей, какво трябва да разрежа? Така. Аз знам, знаеш какво правят да не ме видят? Знаеш какво да правят просто да не ме видят? Само, нали, трябва да разрежа, не знам, плаканите не могат да ме видят. Мисля, че ще ме отвиди. Първо не знам Аз да съм не правя. вече 5 от 4. Аз съм 1 от 3. Много съм добър, нали? Просто... Гати, бе, Аз съм с един кил повече, отколкото умирането. Айде, вече са равни, 5 от 5. Чакай, ти ли си това? Ласт мене. Къде минаш? Минай ти първо. Ела, не. Добре, аз да чакам да минаш. Да, и аз тук минавам между другото. И там горе ги чакам. Къде? Е, там горе. Аз съм чакам. Кил! Обикам. Сори, на мен ми беше замъглен и аз се тръгна. Добре, спорта. Няма проблем. Ей, сега. Абонирайте се за мене. Ако искате, ако ви харесало, може да Ако ви хареса, се абонирайте. Аз ако направя с другото оръжие, вече да снимам, ще бъде яко. Просто ти на голка как го правиш? Автоматик или бърз правя? Кое бе? Голка. Кое? Голка. Глока го дам по-нагоре за хедшот. Не те питам ти, бе, бързо или бавно го правиш за ти? Аз гърмя бързо с него. Аз пък знам да го правя бърз падна. Аз го правя с блока както ми падне. Както ми е удобно, ако е отдалеч го правя бързо, ако е близко го правя бавно. Не смятам само да свърши мапа и да спирам. Един е в нашата база, ето. Айде, кил. Набиха. Хедшот. Роско, ще пратя линк за моя YouTube чанел. Чули? За да го публикуваш. Защото да се адмират за мен. Умри, бе. Може да Абонирах ви за тебе, бе. Абе да, ти се абонирал. Много ясно се абонираш, ама има и други хора, които трябва да се абонират за мен. Ако скачаш клипа, не знам. Само да не е спрял. Ами, какво ще ми качи? Айде, да.
ще напиша, има малки проблеми отдолу и така, нали? Ще напиша, не целият клип, има малки проблеми отдолу. Какво е целият бъде къпнат? Нали, преди да махнеш играта, знаеш какво да направиш? Тебе не той дойде, брат, къде ми дойде? Знаеш какво да направиш, Ростов? Преди да махнеш играта, натискаш бутона, за да го спреш, преди да махнеш самата игра. Чули? Да. Ти цели правиш? Да. Добре. Ти сега ще не ги видяхме. Ти двамата ли ги убил? Да. Браво, ако си да правя. Колко чуваш? 10? 10. Аз съм 1 от 11. Кил и мен, и аз умрях. Аз съм 11 от 15. Аз не мога да направя нещо, моята страница. Един от 11. Свитич прави килове. Даже един клип, който сега след малко ще бъде качен, някъде на разните на ростовете. Свитич и килове правя. Аз го бях минал, бях на 27, той беше на 21. Слушаш тя малко, просто тя не ми мисля игра. И ме е много добре. Просто да ми помогне за първия клип, той за ти. Кил. Втория ми кил. Втория. Как каза, втория ми кил. Не, ще трябва да разгледаме. Ако искаш да ме настигнеш, трябва да направиш още 9 кила. Не, умря. Добре, ще не стигнем, вярваш ли? Не, така. Помниш ли като бяхме 2, ти беше 9 кила и тогава аз точно май. Да, не лепа. Умри, бе! А да, 2. Само че аз умрях. Що аз умрях, бе? Ето тук цялата банда. Май да плаха. Не да плаха. Цялата банда ви кучи един за малко да... Роско, клипа ми, той при малко го направихме на готов. Не, това се стояма, бе, клипа. При малко да го направих. Да, пък това не стана, дето ми се на представя, как го развалих. Защото ние снимаме с... Ако беше, бе, фракция. Да, яка програмка, ама за геймплей, не става за други неща. Не ме разберете, да разберете грешно. Как е, ръката как няма би. Нещо на факта. Нас много бил. Гледате така. Няма, бе. Аз сега не мисля играя чук. Аз ако искам да играя на... Сега искам да смена само за концерт. Да стане там на респиратор. Така. Просто тук съм. Ти къде си? Аз съм винаги по един и същ път. Добре. Аз ще съм може да се изчекаля на тук. Да го убия всички. Няма. Ти? Кил? Аз знам, един идва тук. Аз вече имам 4 кила. Сега Роско почвам да играя. Заради клипа поне да ми кажа, че не мога да играя. Почвам да чекам, но... Почвам заради тебе. Айде, киля. Не, хиета му биха. Аз съм 13-24. Аз съм 5-20. Ама аз сега почвам да играя. Преди малко бях на 2 и направих 3 за време секунди. Аз сега почвам да играя толкова. Аз просто си бягам където ти падне пък салетка. Кил. Не, 6 кила. Кил. Кил. Колко си? 16? Кил. Просто 18 ли си? 17. Да, малката така. Сега тук да малко Аз се качвам на един прозорец и само гърм. И видя ли някой почна да гърмел, да обстрелвам и направих 3 кила. Че ме уби с пръчка на баба. Как ме умрях? Браво. Ако питате какво е пръчката на баба, това е помпата. Кил. Има 7 кила съм вече. Доста бързо се напреднах, ако ще кажеш.
Аз ако искам ще играя. Аз четвърта мапа. Аз път на пиана. Кил, Браво. кил. Умрах. Аз нямам звук вече. 20, аз съм 20 от 27. Добре. Аз съм 7 от 23. 13 кила. Трябва да ги направиш, за да мога да стигнеш. Ама И аз да не направя кил. Дали аз съм казал? Аз нарочно от началото не играя, защото ще стигам минус. Да съм пробвал, аз тогава се изказах, ако не снимам. И кил. Кил, О, ти си още с пистолет ли, бе? и да, Аз съм бързо вече. кил. Аре, аз ще сега съм малко бързо. А не, аз съм толкова бързо. А не, аз не става. Секунди. Ма, ще искаш още един път си играм, защото много някакво. Не виж как се играе. О, умрах. 23 кила. Браво, ти си много добре, бе. А, ти наш. Има стрелят в дяде. Някой ми звъни, сега не мога да видя кой е. Не сваля, защото ще развали клипа. Чак, Хубаво да ми лаги. и то пак ще развали клипа сега на... Не знам. Кил, кил. Кил. Браво. Не. 27 от 30. Аз направих 3 кила. Аз съм 12 вече. Аз съм 27 и съм от... Поне съм на трето място, виж? Добре, аз съм 13 и 27. Браво, ти си много добре. Ей, аз съм добре, защото бях до преди една-две минути. 2 кила и казвам на един. Кил. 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 Браво. Аз съм вече сака. Ого. Аз съм с 30 кила. Толкова. Браво. Айде. 30 и 31, виж? Не съм умирал вече много е. Не, умирал съм, ама умирах много, ама правих много килове. Браво, ти си много добре. Моля да абонирайте за Тилапианци. И за ти, което говори с мен. Их 30-32, този път не успя да направя кил. Гаче, бе, аз не знам да направя кил. Аз сега почвам да играя, брат. Кил! О, вече съм с пилето. Кил! Да може да се забави много мапа, може да мина. Аз пилето, ако стигна пилето и ако сме наравно с пилето, аз ще мина. Вярвай. Аз съм Аз добре. вече направих един кил с пилето. Браво. Вече съм 33 от 33. Ама кажи на потребителите на YouTube, какво направих? Днеска май беше, не знам. 7-8 игри без да умирам, всички почти кил. Така, съвсемски не е Аз сборка. ще напиша долу в коментациите на кои игри ще снимам. Айде! Ти го направих ли, бе? 35 от нещо. Аз съм вече 7-ка. Браво. Кил! А пък не, аз съм малко. Кил! Просто ти си много добър. Особено пък края, ако не го гледат. Аз съм вече към края 39 кила. Спряха да ми звънят най-накрая. До сега само ми звъняха. Някакъв атак не. 39 кила. 39 лева, брат. Това просто видяхте. Убиха, бе. Преди да се осъзнае, че ме е нападнал. 1,3. Джадната на единствена на първо място с 37 кила. Аз съм с 39 да го ядат. Ти си на второ място, не? 39 кила, браво. Ти ако не го гадим, ние тук направо се пръсна. Ако стана, май си бях включил. Или ако сега не успея да го кача, по-късно ще го кача, да, ама ти няма да го трия никога. Или пък, може то да не се стане. Вече съм с тежката артилерия. А тук ще казвам. Чули, че вече съм с тежката. Сигурно.
Кил. Ето, виж. Видях. О, ти, с малко. Не, малко не. Майко, с пистолет ме убиха. Хета ми биха. Аз съм сбъргат. Аз бях и на малко кръв. И като го гръмна, Сега съм защото мъртва. тя няма да върши. Ей, че ми килнаха на... 2 кила съм. Добре, ще ми спъка. Няма да правя нещо. Карто много. Аз съм Аз съм 14. 41 кила. Браво, той е легендарно. За първ път правя толкова, нали? Аз съм правил повече от 130. Не, аз от когато това се стига с гората, да, ама преди направих, съм правил около 200 и няколко. Да, че съм много. О, кил! Тага, че не е, Умрях. Но повече от 41 майче няма да направя. О, точно много. Те са 10. Колко е 10, бе? Човека. Оха. Ние сме жестима. Малко интересно. Да. Ама тук няма победници. Кил. Ай, това съм победи. Вече съм с бомби. Ей, гъд, някой ми го пътува. Бомби! Ти в следните, знаеш ли, май беше в следните, да. Аз ги превъртях, вече съм с глока. Брат. Ти уби с бомба ли преди малко? Да, бе. С бомба уби. Дай, вече имам без... Не. Като убие ти, когато си бил с бомба, вече ти дава по една бомба, като си с глок, като почнеш. Ти дава по една бомба автоматич. Добре, аз съм 16 кила. Аз съм 42. 42. Има някакъв 45 км аура. 46. Аз съм 16. Това е ти нормално, гледай колко малко. Ама аз поне около половината игра не играх. Бях на един кил. 42 от 43. Сега с глока. А вие сега сте с бързите оръжия малко гадно. Айде. Аз съм бързо вече. Един е още скала. О, направих дабъл! Не, да. Вече съм 20 почти кила. И си 42, нали? Че ми се зарежда на няколко секунди бомбата. Просто нали си казах, преди да спреш клипа, Да, знам. да не махнеш играта и тогава да спреш клипа. Първо ще да спре и после. Кил. Кил. 2 кила, бе. Аз току-що направих 2 кила, бе. Просто да се казах. Аз съм вече 44. Аз съм 22. Ама не, бе, то... 22 кил. Още 22 трябва да направиш. Да. Да, това е така, нали? Арде, ласно. Зареждам се бомбата ми се зарежда. Сега чукайте, виждам, че някой умира и хвърлям една бомба в базата и глисак, и коста. Нали? Хвърлям една бомба в базата им, като някой умре и аз съм там горе и чакала и коста, бам-бам, би трябвало някой да умре. Майко, аз съм вече на трето място, защото съм с 44 кила. Пак за мен това е голям. Да, бе, ти си много добре да е. И сега бомбата да не измине. О, за малко да направя 3 бомба, брат. Те тримата ми скочиха на веднъж, аз само където един, другия и за малко другия. Начина. Аре бе, брат, тез ми мърда. Бях. О, майче, направих кил с бомба. Кой ме гърми, бе? О, направил съм кил с бомба, чочо. Защото виждам, че убиват и мятам бомби в базата им. Просто виждам колко кила съм, бе, 27. Скоро са 45 ли? Пак си много добре, бе. Аз съм 30. Само зато умирането не ми са добре. Не, много са... Аз съм много добре. 45 от 48. Цялата банда, да знаеш, Роско, ще го убият. Ле, бе, долу ли? О, той долу. Базата ли? Нашата база.
Ти къде си? Аз съм в тяхната. Ще умреш въобще. Кил. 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 С блока, видя ли какво направи, бе? И то вече по-напреде не ми дава с блока, само с блок трябва да играя. Точно убийство. Аз се презреждам толкова пред тях двамата. Какво да правя? Виж съм сега. Аз съм 27 вече. Колко беше? Аз съм 40. 22 кръв с бомба. О, убива. Едната бомба. О, Край. плака ли ме? Да. И това е всичко от мен. Довиждане.